25 истории, свързани с 25 годишния юбилей на Агенция за превод и легализация Артедок. Успехът не е самоцел. Успехът не може да се гради сам. Той се гради с хора, които вярват в една и съща мисия. А нашата мисия е да предоставяме качествени услуги и да решаваме казуси на клиентите, които имат в нашата преводаческа дейност. Всъщност идеята ми беше тук да ви разкажа нашата история, свързана с екипа. Когато екипът ни беше само от 5 човека, беше много лесно, но когато влезнахме на международна сцена, за която ви разказах, че станахме доставчик на Европейската комисия, ние се увеличихме неимоверно. Сега, поддържайки 36 езика, ние работим с 280 човека. Това са преводачи, редактори, IT специалисти, менеджери, на които основно държим и съответно основната ни цел, вече насочена към екипа, е да ги приобщаваме и да правим обучения за тях. От няколко години вече правим месечни обучения, на които каним лектори, които са свързани с актуални теми, интересуващи ги хората от екипа. Ежегодно правиме различни тимбилдинги, за да може да сплотим тези екипи. Така че това, което ни научи 25 годишната история е, че хората правят фирмата. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на Агенция за превод и легализация Артедок. Истината е в хората.